Така, значи днес, освен че ще спим тук, ще използваме, купихме още една пяна, за да запълним отпред. Отпред и ще използваме също за да запълним от страната, където ще е печката. Ето тази стена и тази, ако помните в миналите клипове, съм ви казал, че запълним с билборд. И като цяло от всякъде другаде. От тук е запълнено с билборд, от тук е запълнено почти, има само може би една пега и половина не е запълнено. И билборд, пяна. Добре, сега почваме да слагаме пяната. Както ми казахте в миналите клипове, флакона се държи наобратно, аз не го знаех, но вече го знам и сега ще послагаме пяната с флакона по правилния начин.